Готови да започваме. Александър Тонош пред вас. Първо, традиционно коментар за мача, човек. Два отбора. Един не искаше да играе футбол, другия го беше трябва да играе футбол. Но мога да говоря само за нашия отбор. През първо по време тотално, тотален страх да играем футбол. Избягахме абсолютно от това, което търсим през тази година и половина. И това се дължи на психологически така затормозеност горе в главата от последния матч. 4 индивидуални наши грешки. Загубихме матча с Ботев и за 2 дена всичко се срина. Затова говоря отдавна за менталното, за... Но това е. Грешките са си цяло в нас. Отдавате това, че играчите ви още като че осъзнаваха защо са загубили в Коматево? Ми ще ви дам статистиката. Значи вие, журналистите, всички казват сега, може, да, знам, че всички ще тръгнат против мене, философа или както да е. По статистика ние не трябва да загубим матча. Абсолютно имаме повече всичко. Само ударите. Само, че те дойдоха от нашите грешки. Всичко друго, притежание, атаки, позициониране, единоборства, абсолютно всичко е в наша полза. Загубих мача от 4 наши грешки, без да създадат Ботев. През цялото време Ботев имаха едно единствено нещо. Как да не затварят? Така беше днеска Черноморе. Но това са отбори, които излизат с желание, с амбиция, с характер и не побеждават. Когато искаш да играеш футбол, явно трябва да минеш през това нещо, за да промениш менталитет, стил и изграждане. И друг път бе губил мачове, но тогава сте казвали, че сте доволен от къса, от желанието, от амбицията някакви футболисти, но сега за Ботев не съм съгласен, че Берой игра в слабо тогава, но днес специално нещата не изглеждаха така. Говорих до сега за Ботев, днеска говоря. Аз го видях още в третата минута, беше ясно. Значи ситуация, която ние друг път славяме главата, сега не славяме крака. Това на какво се дължи, че не могат? Те го показаха, че могат. До сега и с един матч всичко отиде в другата крайност. Там трябва да работи. Иначе за матч, какво да кажа? На полувремето им казах, че матч или ако продължим да играем по този начин, или матч свърши 0 на 1 както е, или ако започнем да играем, имаме шанс да обърнем. През второто видях някаква промяна, но не е достатъчно. Не е достатъчно. Това е истината. Оказа ли липсата на Георги Ангелов сериозно влияние? Всеки един футболист е важен. Сега пред вас тук да казвам какво е оказало, какво не е оказало, но винаги съм казал, че за мен колектива е най-важен. Така че всеки един футболист е важен, но трябва да се справим. Трябва да се справим. Разочароваха ли някои футболисти? Не само днес, а и последните матчове, поведението на тренировки, ако щете. Разочароваме незаинтересоваността на някои футболисти в отделни ситуации. Не мога да кажа, че не са искали. Аз мисля, че искаха, но явно не е достатъчно. Наближава зимната пауза. Има ли набелязани нови футболисти? Вече и знаете ли пък с кои ще се разделите, защото очевидно Берое за момента не изпълнява целта си в първенството. Да, така е, но допреди два кръга бях убеден, че не трябва да се правят никакви промени, ако трябва даже да не освобождаваме нито един и да не вземем нито един футболист. Сега съм разколебан. По принцип съм човек, който не бяга от отговорност и човек, който следва така, целите си и следва стила си и начин на игра. Трябва да преспа, да... И аз съм под напрежение, естествено, но мисля, че не трябва да се правят кардинални и големи промени. Но имаме още два матча, които са страшно важни. След това ще говорим. Мачовете с Враца и с Левски наистина ще бъдат много важни. Възможно ли е това напрежение, което очевидно се понатрупва, да окаже да налее, както се казва, още повече лов в краката и в головите? Надявам се да успеем да не се стига до там. Надявам се и го вярвам. Аз вярвах преди този матч и разговорите, които проведох, извиках всички футболисти, седнахме, обясних аз как искам да играят. Те си казаха тяхното мнение и ще стигнем някъде до консенсус. Колко отразяващи са тези две загуби за Берое в момент, в който може би срещу преки конкуренти загуби за място в щица и за четвърто място? Ми доста отразяващи са. Загатахме, че имаме някакъв потенциал, а сега с два матча отидохме в другата крайност. Но трябва да бъдем реалисти. Целта беше
участие в Лига Европа. Това беше поставено в началото от купата. Отпаднахме, сега разликата с първите отбора става доста сериозна. Каквото да кажа сега в момента, ще бъде смешно. Това е целта. Тя е поставена от собствениците. Докато можем, ще говорим тази цел. Благодаря, колеги.